сигнализация. Та червена беше по-стръмно от една черна, дето вчера я пускахме на 3 места. Ама точно така, вика Леда, аз щях се пребия на 4 пъти. И идват като на рокерски събор, брат. Надуват, зако форсират малко двигателите. Майната му, не го хванах. Ти ще ми дадеш. Че ти дам, преди малко Брудер си мислех, че според мен тия писти не ги обработват много честичко, обаче ето опровергахме. Веднъж на ден Другите знаете ли къде да дойдат? срещата ни Геров е горе. Те били там и ние не чакаме никой, май, доколкото разбираме. Да. Олег и Мариела ли чакаме? Кой чака? Никой не чакаме. Дилянче, Олег, Мариел, че... Днеска е Гергана. А? Той днеска с Гергана. Аха. Кой брат ли? Абе, кой знае, кой Той преведе? би се лапексло, това е това. Абсолютно. И по-скоро брат му, защото те си караха заедно път. Той брат ми е по-влюбен в Гергана от Това малкия. всички го знаем. Що да писваш? Добре, Знадахте. Гергана, къде е Гергана в такъв случай? С баща ми де? А ти поверяваш. Това е да си имаш баща да те отменя в тежки. Той Милия, Ми да не се бъгтам. седиме и... Айде пий да тръгваме. Седиме